След раждането, червата на новородените се колонизират от микроби и се образува екосистема, която се променя постепенно с течение на времето. Установяването на чревната микробиота се осъществява през първите 2 до 3 години от живота и се определя от влиянието на редица фактори на околната среда и на човека. Бифидобактериите са доминиращата бактериална група в червата на здравите бебета. Тяхното изобилие прогресивно намалява с възрастта, тъй като разнообразието на чревната микробиота се увеличава. Чревният тракт на здравите бебета е населен предимно с присъщи бифидобактерии. Те са от ключово значение за създаването на здравословна микробиота след раждането и по време на детството. Така наречените олигозахариди в човешкото мляко са сложни захари, които се срещат изключително в майчината кърма. Въпреки че са в голямо количество, бебетата не могат да ги усвояват. Олигозахаридите от кърмата могат да се усвояват само от бифидобактерии с човешки произход. Щамът Bifidobacterium, съдържащ се в H-биота коликер, е изолиран от червата на здрави кърмени бебета. Той има изключителната способност да усвоява олигозахаридите от кърмата и така насърчава нормално развитие на микробиота, което може да има благоприятно дългосрочно въздействие върху здравето. Какво представляват бебешките колики? Повтарящи се и продължителни периоди на детски плач, нервност или раздразнителност, които се появяват без очевидна причина и не могат да бъдат предотвратени или разрешени от близките, може да доведат до изтощение на родителите, което влошава качеството им на живот. При бебетата с колики се наблюдава чревна дисбиоза микровъзпаление. Двата щама в H-биота коликер са специално подбрани заради техните уникални полезни свойства. Щамът Bifidobacterium longum потиска растежа на ентеропатогенни бактерии. Той помага и при усвояването на олигозахаридите от майчината кърма, което осигурява здравословна чревна колонизация. Щамът Pediococcus pentozacellus има противовъзпалителни свойства. Той силно повишава секрецията на противовъзпалителния интерлевкин 10. Освен това, този щам има голяма способност да се свързва с чревния епител. И двата щама имат хомоферментативен метаболизъм, т.е. не произвеждат газове, което предотвратява подуването на бебешкото коремче. H-биота коликер подобрява симптомите на колики и осигурява здравословно развитие на чревната микробиота чрез инхибиране на патогенни бактерии, разграждане на олигозахаридите от майчината кърма, повишена секреция на противовъзпалителни молекули, ефект против подуване.